песни и видеоклипове са вдъхновени от вечната тема за любовта, но далеч не толкова от нейното логично, макар и повехтяло с годините продължение, брачния обет. Кои са изпълнителите, които заложиха на сватбени мотиви в видеята към своите парчета, ще видим сега. Пепеляшка от града се казва песента на секс-символа Аксиния, в чийто видеоклип тя се появява в оскъдно булченско облекло. Няма как да го наречем рокля, тъй като просто не е. Става дума за бяло боди, което подчертава извивките на божественото и тяло и прави и без това изваяните и крака още по-дълги. То е съчетано с класически вуал, който нежно се спуска над усмихнатото и лице. Стана ли ви интересно? Можете да я видите още сега на страницата на Music Space TV. Фолк-дивата Алисия също се превъплощава в ролята на Булка във видеото към парчето «Той не е за мен». Парадоксално, миньончето заснема видеото малко след скандалната си раздяла с бащата на детето и Валери Божинов. Дали това е случайност или категорична заявка, че подобни житейски катаклизми не са способни да я сломят, оставаме на вас да прецените. На нас лично тя ни допада, облечена в бяло. Класика в жанра е парчето на мастило от зората на тяхното съществуване – «Моите кафеви очи». Популярното видео Вики влиза в ролята на истинска булка баглец, като се измъква по бяла рокля от църковния храм и се отправя в посока обичаен софийски бар, където захвърля сватбените одежди и се качва на бара с танцова стъпка. Друг златен хит от близкото минало е емблематичното парче на Стефан Вълдобрев Райв, чийто видеоклип се разиграва истинска предбрачна истерия. Кадрите определено ни карат да се замислим какво са любовта и брака, по-скоро рай или по-скоро ад. И къде е границата между нежните целувки и буйните семейни свади? Със сигурност в корена и на двете са дълбоките страсти, които съпътстват всяка една любов. Макар и да не е ясно, застъпена сватбената тематика във видеото на Анджи към песента и спомен, забелязваме препратки към булченската естетика, особено в облеклото на изпълнителката. Клипът е заснет специално по повод Свети Валентин и в него изпълнителката сменя няколко елегантни туалета, сред които и една ефирна бяла рокля, която доста напомня на булченска. Е, отивай! Това бяха някои от най-популярните видеоклипове, които по един или друг начин ни препращат към свещеното таинство на брачния съюз. Било той със средствата на еротиката, пуснала корени дълбоко в общата представа за правене на шоу-бизнес у нас и по света.